Днешното национално съвещание е открито за медии, така че който има желание, може да остане, да снима, да записва и да интерпретира след това, както му е казано. Така че за някой няма да има значение какво ще кажа, ще има значение какво ще обяснат след това. Но това си е тяхна работа. Съвещането има две теми за решаване. Първата е да отчетеме резултатите от изборите. Този път съм ви събрал всеки областен ръководител да стане и си представи резултата от изборите. Втората част пак ще е открита за меди. Искам да ви слушам на базата на тези резултати какво предлагате да правим. Защото не искам да чувам различни мнения, които са различни само в коларите, а след това не се казват пред мен. Искам публично, пред всички, пред моето семейство, което сте вие, да си начертаеме пътя за следващите дни. България вече се намира в състояние, в което за перспектива, за стабилност, за сигурност, за прогнозируемост, за цели. Не се говори. Отчера вице-президента Йотова и президентската институция каза, че избора на този парламент е нелегитимен. А това означава, че всички решения, които се взимат, са нелегитимни. Според президентската институция. Излиза, че само президентските избори са честни и прозрачни. Няма да ги коментирам. Но след като са нелегитимни според тях, защо тогава понеделник ще събираме да се кълнеме. Нещо, което е нелегитимно. Защо се даде този ден и час? Защо като са нелегитимни в неговите правомощия са да сезира Конституционния съд за касиране на изборите. Какви са тези игри с частични касирания на секции и така нататък. За всички е ясно, че ще се ходи на нови избори. И всички партии се държат, всички партии, в предизборна кампания. Въпреки резултатите, но накрая аз ще ги анализирам, това е последен опит от моя страна, разбира се, като ви чуя и вас, до понеделник да имаме все пак една по-мъдра политическа класа и очаквам вице-президента Йотова или да се извини, или президента да оттегли указа за понеделник. Едно от двете, друга страна вече няма. Така че това е моето и то най-добро намерено позоваващо се само на факти и изказванията им, нищо лично. Дори да създадеме такова правителство, когато вече е обявено от едната институция, че най-важната институция в държавата, парламента, е нелегитимен, това означава автоматична бой между властите и непризнаване. Си рече още по-тежка политическа криза. Аз читам, че управлявам легитимна партия. Спечелила легитимно изборите с огромна преднина пред другите. И само за Соня Клиева. Понеже ме пита, от председател на Народното събрание ние не отстъпваме по никакъв начин, защото то не е справедливо. То нито е парламентарно, нито е заслужено. Отговорих ли? И ако има политическа класа, така както Камала Харис излезе, президента Байден излезе, призна резултатите от изборите, седнаха да договарят нормалния преход, поздравиха победителя за изборите. Колегата Денков в едно предаване по бити ви казах, защо да го поздравявам? Викат, защо да ме поздравявате? за това до тук се доведохме.